Браво! Учи хубавец! Учи хубавец! Стой, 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 стой! Стой! Стой, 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 стой! Стой! Стой, стой, стой! Не можах да снимам баш в началото, ама доста хубава риба. Стой, стой! Набара ги къде са се скрили. Его. Стой. Его хора. Набарах ги. Прекрасна рибка. Прекрасна рибка. Ще ви направя една снимка и продължаваме напред. Я да го измерим, да видим колко е. Ще пусна. Над 50. Над 50. Това ти е една снимка. Заминаваш обратно. Таман да се успокоят другите и да извадим още някоя голяма. За сега е това. Това беше всичко от днешния риболов. Една риба, един удар. По-добре от нищо. Доволен съм. Макар и да съм само с една риба. Другия път се надяваме, че ще е по-добър улов. Водата е изключително бистра. Изключително бистра. Просто намерих пасажа. Рибите са се групирали и не взимат на нищо. И това беше за днес.